Според вас, кой е най-големия флоп на Евро 2024? Но като казвам, кой имаше най-много очаквания и не ги постигна? Омага, ще получа хейт, знам. Мбапе е супер овъррейтнат. Мбапе даже няма да влезе в отбора на Евро 2024. Има и други флопове. Но Мбапе, holy shit, хайпа беше огромен. Мбапе, брат, ще вкара 5 гола. Мбапе ще вкара всичко. Мбапе ще разруши европейското. Мбапе играе срещу отбори като Грузия, отбори като Сърбия, ако му само да му са паднат. Мбапе не успя да вкара гол на Австрия! Франция победиха Австрия заради автогол! На Италия защитника Бастони има голове колкото Мбапе. Щупиха му носа и не му се играеше другата игра. Третата игра влезе и вкара гол от Дуспа! Бастони дори няма гол от Дуспа. Бастони си вкара редовен гол. Нивата са различни, брат. Може да псуваме, може да обиждаме, но когато има факти на масата, трябва да ги приемем. Хранете са добре с тези факти. Мбапе е овъррейтнат. Единствено Реал Мадрид феновете ще му спорят. Защото Реал Мадрид феновете в момента се грижат за малкото си бебенци. Трябва да е добре, трябва да е готин. Той трябва да има най-много голове. Той ще носи голове в шампион. Няма! Барселона печелят Шампионска лига 2025. Точка по въпроса. Вие не сващате, аз като ви казвам, че е овъррейтнат, брат. Аз ви казах, че е овъррейтнат. Аз ви казах, че Франция няма да направи толкова добър турнир. Вие не го сванахте това нещо. Аз ви казвам, всички избират Франция като фаворити. Аз не ги виждам. Не ги виждам. Всички казахте Франция фаворити. Германия са най-големите фаворити. Испания са фаворитите. Не Франция! Казвах ви, че Франция не са толкова добри, брат. Австрия трябваше да ги бият, брат. Аз ви казвам, че обещавам ви, че трябваше да ги бият. Обещавам ви. Измъкнаха се от... Друг път няма да се оттърват. Брат, нима карай да започвам. Гола на Холандия беше ли гол, да или не? Гола на Холандия беше ли гол, да или не? Холандия трябваше да бият Франция. Трябва да защитим Мбапе, трябва да защитим отбора на Мбапе. Той ще играе в Реал Мадрид, трябва да го защитим. Дайте всичко на Франция, брат. Запомнете ми думите, чат. Не, запомнете ми думите. Когато кажа това нещо, че ви звънна на всички по-отделно, окей? Дайте си номерата в чат. В момента Франция, като паднат от Белгия, сядам тук и единствената ми работа е да ви звъня и да ви казвам: казах ли ви? Когато Франция паднат от Белгия и Мбапе е на земята и реве, аз ще ви звъня, ви ще говорите с мене, аз ще ви крещя казах ти и ви ще гледате Мбапе, когато реве на тревата, окей? Окей, съгласни ли сме? Знам, че ми се смеете и ми се правите на луди. Не си сериозен. Сериозен съм. Не съм сериозен. Не съм сериозен. Добре, с някои неща може би не съм, но с това, че Белгия ще бият Франция, съм сериозен. Окей? С това съм напълно сериозен. Това да е ясно само. Искам това да е ясно. Искате да квиксел на Креспо? Не, Креспо, брат! Брат, защо искате да махнете Креспо от отбора ми? Той е най-великият нападател за Аржентина, човек. Сет Агуеро. Меси не са брои като нападател. Той е крило, той е създател, чанс креатор. Ако Франция взема толкова съм убеден. Ако Франция взема целият турнир, ще дискарна целият отбор. Целият отбор ще дискарна, окей? Ако Франция дори успеят да бият Белгия, толкова вярвам, че Белгия ще ги елиминират. Ако Франция бият само Белгия, ще дискарна Креспо. Залагам най-добрия с нападател. Ако Франция отпаднат, ставате членове на канала. Стискаме ли си ръцете? Добре, стиснах ми! Стиснах ми ръцете! Стиснах ми ръцете! Стиснах ми ги! Не мога да се връща! Не! 97 рейтнат Креспо. Дал съм 1,5 милиона за него. Душата си дах за него. Човек, гледайте, голове колкото мачове. Най-добрият ми нападател. Най-добрият ми нападател в играта. Обичам си го. Чакам апгрейда от толкова отдавна. Най-после ще получи апгрейда и аз ще го дискарна. Никога няма да случи това нещо. Белгия побеждават. Няма да го дискардвам.